Някой въпрос имам, господин Стилов. Появиха се информации, че Димитър Вербатов вчера се среща с собствените на Левски и Дамски Сурахът. Тази връзка може ли да очакваме промяна във вашата позиция в тази на клуба относно подкрепата си към сегашното ръководство на българска футболна? Значи, за подкрепа и за връзки казваме, че за конгреса отговаря собственик Анастас Сираков. Да, имахме среща и аз присъствах на нея с Димитър Бербатов, която беше повече работна тук на Георгиен Аспарухов, но общо взето сме спържали теми, свързани с футбола. А другите решения ги взема клуба и съществено собственика.